du schuf Adventure Bay, Oscar? Е, аз трябва да тръгвам. Довиждане! Трябва да се погрижим за този щраус. Жаден ли си? Водно уредие! Изглеждаше по-спокоен, когато кълвеше колата, опитвайки да стигне до чикалета. А може би се опитвал да стигне до играчката си. О, мислиш ли, че приятелят му липсва? Хайде да разберем. Здравей, Оскар, последвай ме! Добре ли си, Маршал? Да, добре съм. Но тази езда толкова друсаше, че май някои от петната ми изпаднаха. О, вижте! Понитата посрещат Оскар в семейството! Пепчето ни най-после е у дома. Благодаря, Пес Патрул! Няма защо. Когато имате проблем, просто... За помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.